Продължаваме във втория. Говорихме за филма. Да. Значи за това въпросния филм, който правя, документалния филм за Бей Хип-Хопа. Той проект аз започнах да го правя реклама. На различни места хорих, на различни места, където да го посърваш. Места, където се събират по-скоро такива артисти, т.е. на лайв шоута. Да, да. Направиш контакт там. Точно така. Идеята беше, нали, да се познава с този стълнен, да представя себе си, да представя моята идея. И от тази нататък хората, нали, да се съгласят, да поемат нали, някакъв ангажимент към този филм. Примерно да отделят, когато могат, 2-3 часа, къде да седим и да говорим. Окей, всичко супер, нали? Разбрах се с много хора. Много хора харесаха идеята. На изключение на някои. Е, да. Те си знаят как да стане. Да, най-вероятно. Ще има някои. Да, най-вероятно те, с които са отказали, всеки ще ги знаят защо, какви са по принцип. Как ти да е, нали? Да, те си имат аргументи, да. Знаят се. Значи, това, което разбрах от въпросите ми към самите артисти, е, че те много страдат от липсата на такива фенове, които да им подпомагат изкуството. Да ги оценяват. Това е вид изкуство. Да. И като всяко изкуство, то има нужда да бъде финансирано. Така работи изкуството. То има нужда от финанс, иначе просто умира или почти го няма. Или е кофти, да. Или е кофти и скълъпено, просто за да има нещо отпуснато, обаче то звучи правилно. Да, тия хора ядат, нали? Да, ядат. Те не са хранят от благодаря, супер е яко, имат нужда от пари, имат нужда от подпомагане и по тая причина... Като влязат в магазина, и си вземат хляб, касиран и ми казва браво, страхотен клип или песен, да. Клип, голяма песен, голям хит, ето той е хляб, защото си готин. Да, точно така, това го няма. Да, аз тогава се замислих реално, защото аз все пак не съм артист, при мен, нали, никога не се е появява този въпрос, феновете как се отнасят и така нататък. Да. И не съм замислил, но когато седнах и започнах вече да го обсъждам това нещо и да говоря с тия хора, разбрах, че, нали, не е окей. И почнах да се интересувам, почнах да гледам и да питам реално. Излязах по различни паркове, различни места, където събират хора, които се интересуват тая музика и питам. Момчета, вие подпомагате ли този артист, кортист, нали, на шоута, на изпълнения, албуми, тениски, диска, да. Да, нещата, които продават, ти да. Подпомагаш ли го, за да бъде артист този артист? За да чуеш следващата песен. Именно. За да чуеш следващия албум, за да гледаш следващия клип. И много голяма част от тях, ами не, аз такова се го дърпам от нета, аз предпочитам да го сваля или така. Да. И ги гледам същите хора, и те пушат цигари, кутията да. Е 5 лева, те пият бира, една бира 2 лева. В смисъл, ти ако спестиш от 2 кутии цигари и 2 бири, ти мога да купиш албум, мога да купиш тениска на този човек. Да. И ти ако спестиш от такива неща, дето реално ти вредят на тебе, ти мога да подпомогнеш артист, който ушким говориш, да, нали, че подпомагаш много... и че харесваш и одобряваш. Та като харесваш и одобряваш нещо, разбери фен, че не е яко да го теглиш от нета, защото е възможно и е възможно, защото той реално може би го е пуснал. Нета просто да бъде чути, защото по друг начин той не вижда как би могъл да има да изкара някакви положителни неща. Да се разпространи, да стигне до повече хора в лица. Именно, и се надява чрез това си действие хората да го чуят, нали, свободен достъп и оттам нататък вече се заребят да ходят по неговите участия, че да изкара някакви пари. Да. Това ми е самата идея. Подпомагайте на феновете и на хората, които, нали, говорите, че сте фенове към ти. Просто им подпомагайте. Давайте, отделяйте някакви финанси, за да могат тия хора да продължат да работят върху това, нали, което вие харесвате и те правят. Това е. А моята схема с филма е долу-горе подобна ситуацията. Аз съм питал доста хора, хорех с продуцентки, говорих от нова телевизия, хорих с други хора, други телевизии, нали, да питам този филм, могат ли да го финансират, могат ли да подпомогнат с нещо, защото все пак
аз съм сам, нали, като включим да. Илю и... Дори с монтаж нещо, с база или да. Нещо. Просто ще ми трябва, именно, някакви неща, каквото могат, с каквото имат възможност да подпомогнат за този проект, за да се осъществи. Да. Такъв няма. И просто би бил полезен на много хора. Ще се съобразим, ако трябва, с време траене, съобразим с качество и така нататък, нали? Ще гледаме нещата да станат както трябва. Както трябва. И... И така, след определен период от време, когато разбрах, че на мен реално ще ми е по-трудно да взема някакви пари, някакво финансиране от някъде, аз този проект го забавих. Защото все пак аз имам също нужда да ям и да плащам сметки и започнах да работя. Разбрал си каква е схемата да си творец в България. Точно така. Това нещо не го мислех, не го разбирах, докато просто не попаднах в подобна среда, за да видя как се случват и по-точно как не се случват самите неща. И примерно аз също дори когато бях в Лондон и изгледам някакви песни на някой изпълнител, му са кефе, казвам, евала, той е браво, нали, супер яки песни, ма що не прави повече, що не снима повече клипове, нали, не си ли изкарва парите с това изкуство, което прави. Не знам с кого, да. Нали, аз го гледам оттам, не знам какво е тука, все пак аз заминах на 19 години, се върнах на 27, не знам какво е тука. А се оказва, че те работят някакви други работи, втори, трети работи и си плащат това, което аз смятам, че могат да вършат и което много други хора смятат, че могат да правят. Да, има доста читави хора, които заслужават подкрепа. Заслужават, да. Аз имам лично, нали, мои си там фаворити. Добре, ако трябва, сега ти казвам, имаш 50 лева за албум. Или ари 100 да са, защото на кого ще си купиш албумите? На кого ще купя албумите? Добър въпрос, малко. Внимай, защото тук върху тъна клет тъпаш, танцуваш върху тъна клет. По принцип сега... А, не, кажи какво мислиш сега. Да, ще кажа нещата, които ги чувствам първоначално така. Пет албума трябва да кажеш. Пет албума, единият албум е задължителен според мен е на Silent City, защото съм ги слушал много време тия момчета. Без колкото и да се сърдят, за момента не говоря за нещата, които сега излезат. Нали, те ще кажат, ни правим, аз знам тяхната позиция, знам защо и така нататък. Но бих си купил ония неща, които по-старите им, защото просто много време съм ги слушал и ми харесват и смятам, че точно този стил трябва да бъде подмогнал. Silent City да бъде подкрепен. Да, трябва Silent City са едни от хората. По принцип Бедата също много кефи. На Бедата в с удоволствие го бих купил. Той е другия, който аз с него съм говорил, Нома Кефи и общо взето това му го кажа, в смисъл музиката му е стойностна. Номер 3, на който бих купил албума на Бате Сашо. Много ясно. На Бате Сашо, защото неговите неща са много смислени, в смисъл нещата, които прави. Той си прави всичко коментва на Кефи, че... Много се раздава. Да, раздава се и просто имат много смисъл нещата. Думите, които ги казва, са неща, които реално аз ги усещам, аз ги разбирам. Да. Нали, аз влизам в това, в което той говори. Не се чувстваш дистанциран в нещата си. Да, нали, не е като... Виждам, че не е, нали, направено за да е... блинг-блинг или флаш и нещо, нали, за да привлича окото. Да се прави на някакъв какъв да, не. Той прави нещата конкретно такива, каквито ги усеща и каквито са. Да, да. Номер? 3, 4 вече. Това е 4, да. 4 4 кой би... Бих подмогнал албума на Trick Music. В смисъл Trick Music. Тркеца, да. Trick Music, нещата, които издават, той е просто човек. Много кеф, че бачката има, че постоянно. Много работи, да. Бачка много работи. Ето такива хора уважавам бит бачката. И много бих ми подпомогнал. В смисъл, варя ги и купувам това, което има за продаване. Просто номер защото... Пет. Кефи. Номер пет, малко. Де знам, в принцип си мисля за някои работи, ама... Аре, кажи. Ако скаш, аз ще помогна, ама... Помогни. Защото ме са върти в главата. Помогни. Мадматик, явката, дълъга. Еми,
Те също много кефят какво нали правят. Не, те кефят, брат. Не, супер много кефят. Те много кефят. Въпросът е, примерно, че там има неща, които слушам, удивявам, нали, възхищавам се. Обаче, имам едно такова друго усещане, че някакси малко по-различни неща предпочитам да слушам. Да, когато говорим за купуване, нали, сигурно няма да си го купил, но бих отшел на участие, бих отмогал с някакви неща, но съм мирал албум. Не бих купил ако трябваше да са пет албума. Да, ако трябва да са пет. И не мога да си тя... Примерно от тях също другия, който ма кефят е Боро Първи. Нали? Той също... Да, бе, кефи. Те се изкараха. Е, вола на всичките там. Нали? Действат си. Но като албум, който да си го купя, да го слушам... По принцип, преди много са кефех. На Сарафа са кефех много. Ама сега нещо... Нещо не му са кефа толкова. Той е... реално са кефа на няколко песни. Слушал съм му и нещата, ама... Малко се беше купил албума на Сарафа, сигурно. Тя бе изкара още неща. Сигурно, да. Децата кефят. Баси, де да знам, човек. Смисъл, не мога да сите някакви неща в момента. Добре. Брат. Четири. Пет. Кажи един албум. Аре, имаш един съборен. Аре, занижи малко стандарта. И Боро Първи ще е тогава. Бре, Варненец. Варненец. Той е от Варна ли? От Варна. Боро е от Варна. И това е. Ама много неща. Реално, нали, ако не ги броим по този начин, нали, ако не се ограничаваме в пет албума, аз на много хора бих подмогнал, просто защото ценявам какво правят. Да, и знам долу-горе какво им струва да го направят. В смисъл, разбирам енергията, времето, прекарано в това нещо. Стар, много време отнема, обаче не се човека отнема. С идеите, който стои зад, примерно, клиповете, зад песните. Ау, чакай, как се забравя, бе? Много ясно. Веднага на логопед и на so-called crew, т.е. на там жлъч, примерно, и ликата от логопед. Те нещата сцепват, брат. В смисъл, направо мачка. Много са добре, да. Там е... Там е левела на лириката е съвсем друг. Ма те битовите са много яки. Да, та тия неща също веднага си ги би... Импеца, човек! Стига, бе. Импеца. Бе, къде без импеца? Почнаха да само... По принцип явно, защото като ми задали въпроса си мислех тук, нали, в нашата... Са квартални. Да, квартална Шуменска област, Варненска, Бургаска и така. Но импеца... Жлъч и Ликта, тия тримата са в принцип също задължително. Те, че стават много албумите. И така. Хубаво, това е. Пет полк на три морета, така на пета.